Тук беше тотален хаос. Ателието ни беше заринато, докато сега имам супер много пространство. За да стигна до тук, трябваше да спра със социалните мрежи за повече от месец. Нали знаете, хората казват, че когато на работното място или вкъщи е хаос, то и в живота е хаос. Явно и при мен се получи нещо такова. Усещах се, че вече не мога по този начин. Трябваше спешно да се направи преорганизация, както тук на работното място, така и въобще в работата, защото имаше някои неща, които ни куцаха. Преместихме масите, освободихме пространството тук по средата. Вие сега ще видите кадри, как всъщност всичко беше толкова заринато. Кашони, цветя, нямаше изобщо почти място никъде. И едно от нещата, които реших да направя, за да мога да спестя място, беше да освободим ето този склад, който беше пълен преди това сам с кашони. Докато просто накрая не реших да започна да купувам пратките ви да пристигат в красиви кашони с логото на фирмата. Едно, че изглежда много по-професионално и красиво и също така спестява много място. Този един месец, в който ме нямаше, аз реално поработих наистина върху това пространство, да се подредят нещата, как да вдигнем качеството на работа. Също така съм подобрила сайта. Сега може да се каже, че съм щастлива. Другото даже ми дойдоха супер много идеи за нови подаръци. Как си ми се отвори въображението, станах по-креативна и вярвам, че е точно заради обновяването тук на обстановката. Имам прилив на енергия, много нови идеи. Изключително много ще се радвам да ми давате и вие. Така че ще очаквам вашите идеи.